Good afternoon, and welcome to this press conference to present the preliminary statement of findings and conclusions by the International Observation Mission for the early parliamentary elections in Bulgaria. Добър ден, дами и господа, и добре дошли на тази пресконференция, на която ще оповестим предварителното становище, предварителните изводи от протеклата мисия за наблюдение на изборите в България. Presenting the preliminary statement today will be Ambassador Audrey Glover, the head of the Limited Election Observation Mission sent by the OSCE Office for Democratic Institutions and Human Rights, or ODIHR. Тези предварителни констатации и заключения ще бъдат представени от посланник Одри Гловър, която е ръководителката на мисията от международни наблюдатели, сформирани под егидата на Службата за демократични институции и човешки права на ОССЕ. And also Doris Fiala, who is the head of the Election Observation Delegation sent by the Parliamentary Assembly of the Council of Europe, or PACE. Тя ще бъде подпомагана от госпожа Дорис Фиала, която е ръководител на мисията за наблюдение на изборите, изпратена от Парламентарната асамблея на Съвета на Европа. There will be time after the presentation of the statements for questions from the media, so that will follow. But to begin, I'll hand the microphone over to Ambassador Glover. Ще дадем също така в края на пресконференцията и време за въпроси от страна на медиите, но първо позволете ми да дам думата на посланник Гловър. Thank you. Excellencies, ladies and gentlemen, good afternoon, and thank you all very much indeed for coming to attend this press conference today. These early parliamentary elections are the 8th election that the OSCE ODIHR have observed here in Bulgaria, and the 4th since the country became a member of the European Union. We've been here since the 5th of September, and the mission officially started on the 9th, with 10 long-term observers deployed across the country. We have been joined in this observation mission by the Parliamentary Assembly of the Council of Europe. Ваше превъзходителство, дами и господа, благодарим ви за присъствието на тази пресконференция, организирана от нас, в рамките на която ще отчетем предварителните резултати от нашата мисия. Тези предсрочни парламентарни избори са всъщност 8-те такива за страната, които са наблюдавани от мисия на ОССЕ и в частност Офиса за демократични институции и човешки права тук в България. Всъщност това са 4-те наблюдавани от нас избори, след като страната се присъединява към Евросъюза. Мисията присъства тук в България от 5 септември, а официалният ти старт беше даден на 9 септември, като и страната бяха разпределени 10 дългосрочни наблюдатели. Също така по-късно към нас се присъедини и мисия от наблюдатели, изпратена от Парламентарната асамблея на Съвета на Европа. These elections were important for Bulgaria since it was the first time that the new electoral code was tested in parliamentary elections. There are a number of positive changes to the election legal framework, and election bodies administered the technical aspects of the process well. At the same time, there was little campaigning on issues, and the media showed no interest in reporting on the elections except for in paid coverage. Unless these problems, along with continual allegations of election irregularities, are effectively addressed, there will continue to be a serious lack of confidence in elections and in current politics in general. Тези избори бяха важни за България, защото в рамките на тези избори за първи път беше апробиран новият изборен кодекс. Ние отчитаме редица положителни промени, внесени в правната рамка. Също така отчитаме факта, че изборната администрация администриращи техническите аспекти и процеси изключително добре. Същевременно обаче много малко предизборни диспути бяха проведени по реалните проблеми в страната и на практика медиите показаха нисък интерес към отразяването на
предизборния процес, с изключение на времето за платени репортажи. Ако тези проблеми ако на тези проблеми не се обърне сериозно внимание, а също така не се обърне внимание по отношение на постоянните твърдения за нарушение в изборния процес и то по един ефективен начин, ще продължим да наблюдаваме сериозен отлив и липса на доверие в изборния процес и в текущите политически процеси като цяло. The elections took place against a backdrop of political and economic crisis and in a climate of disappointment and mistrust in politics and political parties. In addition, there was election fatigue on the part of the stakeholders because they considered that the election would not bring about any change. The campaign lacked substance and was tainted by allegations all across the country of irregularities such as vote buying and various forms of controlled voting. Тези избори се проведоха в една среда на политическа и икономическа криза и в един общ климат на разочарование и недоверие в политиката и в политическите партии. В допълнение към това се наблюдаваше и, така да кажем, изборна умора от страна на заинтересованите страни, защото те смятаха, че тези избори няма да доведат до никаква промяна. Също така в кампанията се наблюдаваше липса на съдържателност и тя бе маркирана из цялата страна от твърдения за различни нередности, включително купуване на гласове и различни форми на контролиран вод. Initially, there was a sense of inclusiveness, with the interim government advocating the need for good elections, meetings of the Civil Board for free and democratic elections. Contestants sign an integrity pact with Transparency International, and the Ministry of Internal Affairs pledged surveillance of those potentially involved with vote buying. In addition, campaign materials contained warnings against vote buying and selling. However, in relation to electoral crimes, although the Ministry of Internal Affairs received more than 300 signals on its hotline and opened 53 pre-trial proceedings, there were only 2 prosecutions brought before Election Day. Първоначално се усещаше едно чувство на включване, всеобщо включване, тъй като правителството, временното правителство така поддържаше разговора за необходимостта от провеждането на добри избори. Бяха проведени заседания на Гражданския съвет за свободни и демократични избори. Също така участниците в изборния процес подписаха пакт за почтеност по инициатива на организацията Прозрачност без граници. В допълнение към това Министерството на вътрешните работи даваше гаранции, че ще наблюдава изкъсо всички тези, които потенциално биха били замесени в процесите по купуването на гласове. В допълнение към всичко това, в материалите от кампанията се съдържаха също така и предупреждения относно факта, че купуването и продаването на гласове е престъпление. Ако разгледаме обаче изборните престъпления, въпреки че Министерство на вътрешните работи получи на горещата си телефонна линия над 300 сигнала, бяха разкрити 53 досъдебни производства. Единствено в 2 от случаите се стигна до реални съдебни процедури преди деня на изборите. The CEC operated in an open and transparent manner. Their sessions were streamed online and their decisions were published. However, some deadlines were missed. PECs and DECs also generally worked well. Candidate registration was inclusive, giving voters a wide choice. We also noted overall confidence of stakeholders in the accuracy of the voter list. The CEC registered some 140 complaints and signals, and the DECs 135. And the Supreme Administrative Court decided 45 appeals within the deadline. Централната избирателна комисия действаше по един открит и прозрачен начин. Техните заседания се предаваха директно онлайн и техните решения се публикуваха надлежно.
Трябва да спомена обаче, че някои крайни срокове не бяха спазени. СИК и РИК също работиха като цяло добре. Регистрацията на кандидатите беше проведена по надлежния начин и бяха включени много партии и на гласоподавателите се даде възможност за широк избор. Също така, повечето от хората, с които разговаряхме, споделиха, че са уверени в точността на изборните списъци. Централната избирателна комисия е регистрирала около 140 жалби и сигнали, а в РИК са постъпили 135 такива. Върховният административен съд се произнесе по 45 жалби и всичко това стана в съответните крайни срокове. The media provided the contestants with a platform to present their views through debates, talk shows and paid advertising. In particular, the public TV organised current affairs programmes in which contestants participated. However, limited coverage of the election campaign in the news and in the editorial content of the print media, as well as a total lack of investigative and analytical reporting on the campaign, limited the information available to voters. Медиите предоставиха на състезаващите се партии и коалиции в изборите една платформа, върху която могат да представят своите възгледи. Това се случи посредством различни дебати, дискусионни студия и също така възможност за платени публикации и реклама. В частност, обществената телевизия организира редица предавания по актуални теми, в които бяха поканени да участват представители на различните участници в изборите. В печатните медии обаче трябва да отчетем липсата на по-подробно покритие на това, което се случи в предизборната кампания, малко отразяване в новините и в редакторското съдържание, а също така и пълна липса на разследващи аналитични материали, по който начин все пак беше ограничена информацията налична на гласоподавателите. Since this is a limited election observation mission, there was no systematic coverage of polling day of polling stations on election day. However, in the limited number of polling and district tabulation centres that we observed, election day was generally organised in a professional and efficient manner, and the procedures were generally followed. Some PECs had difficulty in counting the preference votes and filling in the machine voting protocol. The transparency of the process was limited by the fact that the CEC and several tabulation centres denied access of observers to the results data input. Тъй като настоящата мисия всъщност е ограничена мисия за наблюдение на изборите, в нея не се предвижда системно покритие и наблюдение на изборните секции в самия ден на изборите. Все пак обаче нашите представители посетиха определен брой избирателни секции, както и регионалните центрове за преброяването на гласовете в рамките на изборния ден, като констатацията ни беше, че процесите са организирани като цяло по един професионален и ефикасен начин и всички процедури са спазени. Част от секционните избирателни комисии изпитаха трудности при преброяването на преференциалния вод, както и при попълването на протоколите от машинното гласуване. Прозрачността на процеса е ограничена в определена степен от факта, че ЦИК и няколко центъра за преброяване на гласовете отказаха достъп на наблюдатели до входящите данни и до резултатите. And in conclusion, overall, despite the responses of the authorities, there was too little, too late done to restore the stakeholders' confidence that the elections could bring about change. The lack of appropriate resolution of recurrent issues could be interpreted as reflecting a climate of impunity and lack of accountability. Many interlocutors have attributed this to the deep-rooted confluence of business and
politics. These elections have been marred by the failure to address persistent underlying problems and the concerns of the voters. Thank you. И в заключение това, което мога да кажа, че въпреки, че властите показаха своя отговор на някои от явленията, прекалено малко и прекалено късно дойде този отговор, така че да може да се възстанови доверието на заинтересованите страни в това, че изборите биха могли по някакъв начин да допринесат за реална промяна в страната. Също така липсата на подходящо решаване на проблеми, които са от най-актуално естество, би могло да бъде тълкувано като отражение на един климат на безнаказаност и липса на отчетност. Много от хората, с които разговаряхме, твърдят, че това се дължи на дълбоко вкоренените връзки между бизнеса и политиката. Тези избори бяха белязани от неуспешни мерки по отношение на постоянно наблюдаващите се проблеми в изборния процес, а също така и липса на отговор по отношение на притесненията на гласоподавателите. Благодаря за вниманието. Thank you, Ambassador Glover. Now, Ms. Viola, the floor is yours. Yes, Your Excellencies, ladies and gentlemen, allow me to first of all thank you very much, Mrs. Ambassador, for the excellent work of yourself and your team during the long-term observation. That really was of utmost importance for our team of the Council of Europe. Thank you very much. So, ladies and gentlemen, the delegation of the Parliamentary Assembly of the Council of Europe observed yesterday earliest parliamentary elections in and around Sofia, Blagovgrad, Kyustendil, Plovdiv, Sarjik and Montana. Although there was only a small team of us here this time, we met with a number of stakeholders during this mission, which permitted us to have an adequate picture of the situation around on the day of these elections. Дами и господа, Ваше превъзходителство, на първо място благодаря ви, че присъствате тук на тази пресконференция. Преди да започна със своето изложение, позволете ми да отправя благодарности към посланник Гловър за положените от нея и от нейния екип усилия в рамките на дългосрочната мисия, разположена тук в България за наблюдение на изборния процес. Да ви благодаря за отлично свършената работа, което в голяма степен помогна и работата на нашата мисия. Мисията на ПАСЕ, която наблюдаваше изборите тук в София, се съсредоточи този път в областите София, Кюстендил, Пазарджик, Монтана и Благоевград. И въпреки, че този път разполагахме с малък екип, трябва да ви уверя, че успяхме да се срещнем с голям брой заинтересовани страни и успяхме да придобием много реална истинска представа за ситуацията. I'd like to underline, ladies and gentlemen, that these elections were not only important for Bulgaria, but for our common values of democracy, state of law, and for the human rights. Искам да подчертая, дами и господа, че тези избори не бяха важни само за България, но бяха важни за всички ни, за това да докажем, че ние сме в състояние да работим за демокрацията, за върховенството на закона и за спазването на човешките права. As we all know, first yesterday's snap election were the third elections for the Bulgarian citizens in the last 18 months, and our team noted voter fatigue, disillusionment in the country's politics, and the lack of confidence that these elections could change anything. Както знаете, проведите се вчера предсрочни парламентарни избори, всъщност са третите такива, провеждащи се в България за един период от 18 месеца. Затова те бяха белязани като цяло от умора от страна на гласоподавателите, обезверяване и липса на доверие, че тези избори биха довели до някакви реални промени. The electoral campaign was characterized by apathy, absence of substance on political platforms or positive messages.
Many populist claims and political scandals, impunity from prosecution and lack of economic and social reforms lead to further polarization of the society. Тази предизборна кампания беше белязана като цяло от апатия, липса на съдържателност в предизборните платформи, липса на достатъчно положителни послания, така едно обезверяване в икономическото и политическото бъдеще на страната. But we were impressed, ladies and gentlemen, and we commend the goodwill of thousands of citizens in election administration making really their best to ensure a successful E-Day. Но това, което ни остави с много добри впечатления, дами и господа, и искаме да поздравим българските граждани и изборната администрация за тяхната всеотдайност и за това, че направиха, дадоха всичко от себе си, за да се проведе един успешен изборен ден. I also wish to praise the competent work of the Central Election Committee. However, the numerous corruption scandals and alleged vote buying and vote controlling, combined with the lack of substance in the electoral campaign, undermined public trust in the process. Също така бихме желали да изразим своето удовлетворение от работата на Централната избирателна комисия. Казвайки всичко това, обаче трябва да подчертаем също така, че многобройните скандали, свързани с корупционни обвинения, с обвинения за купуване и продаване на гласове и контролиран вод, подкопаха процеса като цяло. In our eyes, the only way out of the current political impasse would be through a show of great political maturity and by placing national interests ahead of short-sighted party political ambitions. По наше мнение, единственият изход от така създалата се ситуация би бил демонстрацията на политическа зрялост и фокусирането върху националните приоритети, надскачайки късогледите политически интереси. I therefore very much encourage the newly elected political forces to set aside their differences and to tackle together the serious concerns that the society demands. Затова моят апел към новоизбраните политически партии е да загърбят своите различия и да обединят усилията си, за да работят в полза на обществото и за преодоляване на проблемите. One of our major concerns remains the role of the media in the election campaign, which so much favors larger parties and corporate interests than offering a fair playing field to all players. If media puts politics on their agenda only when it is paid, people are not fully informed of how to make their independent choices. Най-голямото ни притеснение касае ролята на медиите в предизборния процес и в предизборната кампания, защото се вижда едно подчертано фаворизиране на големите партии и на корпоративните интереси и факта, че материали за политическите кампании се появяваха в медиите, основно когато такива бяха платени, не осигурява възможност гласоподавателите да се информират по един адекватен начин. This also brings me to the issue of voter education. I think the introduction of the preference vote was a very good thing. However, voter education should have been so much better organized for this newly introduced system. Many of us were shocked by the great number of invalidated ballots that we saw a vote count. In many cases, the voter's intention was very clearly seen, yet the crosses or V's had been wrongly marked. Един проблем, който бихме желали да извадим на дневен ред, това е необходимостта от много по-задълбочено обучение на гласоподавателите, особено относно нововъведения преференциален вод, който, по наше мнение, е едно положително развитие в изборната система в България, но образованието, обучението на гласоподавателите
гласоподавателите трябваше да бъде организирано по един много по-добър начин. Ние на практика бяхме шокирани от огромния брой невалидни бюлетини. В много от тях се виждаше каква реално е била волята и желанието на гласоподавателя, но поставените погрешен или на погрешен начин или на неправилно място знаци всъщност правеха тази бюлетина невалидна. We were also seriously concerned by the perception some of our teams had of controlled voting. Poverty, ladies and gentlemen, is a soil for buying and controlling votes. And so is the lack of education and knowledge of the language of the country, which keeps the population dependent on grey economy and influence of users. Също така голямо притеснение за нас беше високия процент сигнали за контролиран вод. Бедността, дами и господа, е благоприятна почва за именно тези явления. Купуването на гласове и контролирания вод. Липсата на добра образованост е друга такава предпоставка, както и недоброто познаване на официалния език в държавата. But the blame lies not only on the one who sells his or her vote, but more on the one who knowingly resorts to unfair or illegal rules of the game. Би следвало да обвиняваме не само тези, които се съгласяват да продадат този глас, но основно да се съсредоточим върху онези, които се възползват от тези незаконни практики. Bulgaria, ladies and gentlemen, should fight against the image to be lost in the EU line to progress in transparency, democracy, and fight against corruption. България трябва да се бори срещу създалия се имидж за тази държава в Европа и това би могло да се постигне посредством по-голяма прозрачност, посредством върховенството на закона. Democracy is much more than just free elections and observing them only on the election day. It is surely not sufficient. Демокрацията не се състои само в това да гарантираме, че провеждаме свободни избори и че имаме наблюдатели, които следят за изборните процеси единствено и само в деня на изборите. Bulgaria has a quite difficult way ahead of you, and I wish Bulgaria health for the people, prosperity and courage to fight for a state of law, for democracy and for human rights, and thank you very much. България е изправена пред един труден път и това, което искам да пожелая на държавата е нейният народ да се радва на добро здраве, държавата да се радва на благополучие и да има достатъчно кураж да върви напред и да поддържа устоите на демокрацията, равенството на закона и равноправието. Thank you, Ms. Fiala. Now, as mentioned earlier, we'll have time for some questions from the media. So if you do have questions, I'll ask you please to raise your hand and we'll have somebody come to you with a microphone. Yes. And if you could please, before asking your question, if you could please just provide your name and the media outlet for which you're working. Както обещахме в началото, сега ще дадем време за въпроси и отговори. Моля да си вдигате ръце, ще ви донесем микрофон и преди да зададете въпроса си да се представите. Диана Тодорова, Българска национална телевизия. Как бихте коментирали процента от хора, които гласуваха на изборите вчера? Diana Todorova from the Bulgarian National Television. What is your comment on the percentage of people who turned up yesterday to vote? Thank you for that question. We understand at the moment that it was 48.1 turnout, which isn't extremely different from the turnout that you've had in recent elections. Thank you.
Благодаря ви за този въпрос. По последни данни, хората, които са гласували вчера, са 48,1% от гласоподавателите, което като процент не е много различно от това, което наблюдавахме при предходните избори. Any other questions? Лора Метанова, БТА. Вие казахте, че България трябва да се пребори с имиджа, който е създала в Европа. Аз се опасявам, че в България няма добра представа какъв е имиджът в Европа и ако може вие малко повече да ни кажете за това как виждате образа на страната ни. Laura Metanova from the Bulgarian Telegraph Agency. You mentioned that Bulgaria should overcome the negative image that it has built for itself more or less in Europe. I doubted that all Bulgarians know well what is the image that Bulgaria has in Europe, so could you share it with us in details? Yes, ladies and gentlemen, as I said before, Bulgaria has the image of being at the last in the EU line to progress in transparency and the fight against corruption and progress in democracy and state of law. And I think it's a pity for your country, and we all should stand up and be very intolerant against those who misuse democracy to harm or even destroy democracy. So the image can be better if the people fight together and really show their wish that they want to change. It's only through democracy and through the people's wish that things can change. Дами и господа, както споменах и в своето изложение, България има имидж в Европа, който я нарежда на последно място на опашката от европейските държави членки по отношение на извършения напредък в областта на създаването на една прозрачна среда и борбата срещу корупцията. Нарежда се и на последно място относно напредъка за въвеждането на истинско реално върховенство на закона. Това би могло да бъде преодоляно единствено, ако всички се опълчим и покажем своята нетърпимост към групите, които създават този имидж за държавата. Държавата би могла да преодолее този свой имидж единствено чрез силна воля да установи реална демокрация в страната. If I could just add to that, I think we have seen in the past that the people here have protested, and also I think in this election, as I was saying initially, there were certainly attempts made to be inclusive. Fortunately, they didn't all turn out perhaps in the way you would have wished, but I think there obviously is hope here that things can definitely change, and we would very much hope that that will be the case. Ако мога да добавя към казаното тук, наблюдавахме протести от страна на българските граждани в близкото минало и както казах в началото на своето изложение, в рамките на този изборен процес беше направен опит всички интереси да бъдат представени сред кандидатурите, но в крайна сметка може би резултатите не се оказаха такива, каквито бяха очакванията, именно по отношение на представителството на всичките интереси, но все пак виждаме някаква стъпка в правилната посока. Добър ден! Веселин Василев се казвам и съм директор на списание НАТО в България. Председател съм от 1 година и 6 месеца на една нова неправителствена организация, която се казва Гражданско движение на протестиращите освобождение. Още миналата година, 2 дни преди изборите, с Кольо Босев подадохме сигнал до Брюксел, до ЦИК и до нашия главен прокурор, че изборните списъци в България не са реални. До този момент ние нямаме отговор. Ние продължаваме да твърдим, че изборните списъци в България наистина не са реални. Участвахме в съставянето на новия изборен кодекс. Майя Манолова като заместник-председател
на тогава водеща партия БСП, категорично отказа наше предложение да се въведе електронно гласуване с цел нашите граждани, които са зад граница, според нас, които са около 3 милиона, 3 милиона 200-300 хиляди, да могат да упражнят своя вот. Question. Кога ние ще можем с ваша помощ да въведем повече демократични възможности за всички български граждански организации и граждани да упражняват своя вот? Благодаря. My name is Veselin Vasilev. I am the editor-in-chief of a magazine called NATO in Bulgaria, and also for a year and a half and a bit more, I have been the chairperson of a civil movement of the people who protested called Liberation. More than a year ago, we sent a signal to the Central Electoral Committee and to Brussels that the electoral lists in Bulgaria were not actually valid and did not represent the actual situation. So far we have received no response from any official institutions. Also, we participated very actively in the drafting of the new electoral code, but the chairperson of the then ruling party, Maya Manova, denied any option of creating the opportunity for e-voting for the Bulgarians living abroad. My question is when we will be able to introduce more democracy in Bulgaria with your help and through such democratic processes in the election system. It is not obviously up to us to bring more democracy to Bulgaria. It is you and your authorities here. What the ODIHR can do to help is that we will be submitting a final report in about 2 months' time. And that report will contain recommendations and suggestions for ways in which the ODIHR can continue to work with and help and assist the authorities in this country in relation to those particular areas where we think, and you think too, that there is additional work that needs to be done. Разбира се, не зависи от нас, от нашите мисии да доведем повече демокрация в България. Нещата се свеждат до усилията на всички вас и вашите власти. Това, което обаче ОССЕ и в частност нейната служба за човешки права може да направи е да правим своите препоръки. Ние ще го направим в рамките на нашия окончателен доклад, който се очаква да излезе след около 2 месеца. Там ще отправим също така и предложения към българските власти, имащи за това как ние бихме могли да работим съвместно с тях, така че да допринесем за подобряване на процесите в страната, особено в областите, където според нас и всички споделят нашето мнение, има нужда да се работи допълнително. If I could just add one point in relation to e-voting, the introduction of new voting technologies need to have a little time and should be taken quite slowly in order to ensure that people understand the system that is being introduced and have confidence in it. So e-voting isn't necessarily something that can be introduced overnight. You need to make sure that there are criteria in relation to it that are fulfilled, and that there are criteria too relating to the software and the hardware, and that these are all satisfied before you start introducing it and explaining its use to the people. Thank you. If I may add something to this, I can feel and understand your frustration, and maybe I can cheer you up a little bit with a smile if I say that nothing is perfect in life and democracy is an ongoing process, not only in Bulgaria, also in the European Union, also in my country, in Switzerland, and now comes the smile. Do you realize how long we had to fight in Switzerland, we women, to finally have the voting right for women? So it took us a very long time.
It was a very long process of frustration, and I can only encourage you and your country to fight and stay in this process. This also means, and this now comes from the bottom of my heart, that you should do everything, that there is no brain drain in your country and no love drain. Ladies and gentlemen, when you leave the country, you cannot change the country. If you fight for the country, enter into NGOs, enter into politics, and stand for it, and don't give up. I really like to encourage you. Дами и господа, това, което каза посланник Гловър по отношение на електронното гласуване, новите съвременни технологии, касащи електронното гласуване, не биха могли да бъдат въведени набързо, в която и да било система. Необходимо е дълго време, време на анализи, време на поставяне на критерии относно хардуера и софтуера, време за проверка дали всички тези критерии са спазени, време за обучение на населението, за това да се научи да разбира добре системата и да се чувства уверено, ползвайки тази система. И отново повтарям, това не може да стане за кратък период от време. Едва когато сме се уверили, че всички критерии, касащи системата, нейния хардуер и софтуер са били спазени, едва тогава можем да започнем с опитите да я внедряваме и да я разясняваме на хората. А това, което госпожа Фиала добави, е, че тя чувства и добре разбира недоволството на господина, което се съдържаше и в неговия въпрос. Но може би да се опитам така да разведря аудиторията и тази негативна дискусия малко. Искам да ви кажа нещо и то да ви го кажа с усмивка. В този свят нищо не е перфектно. Европейския съюз не е перфектен. Моята държава, родна държава Швейцария, не е перфектна. Знаете ли колко дълги години ни отне на самите нас да гарантираме равни права като гласоподаватели на жените в нашето общество? Това беше една дълга борба и така изискваща доста усилия, но това не означава, че ние не трябва да се борим. Напротив, всички трябва да обединим усилията си и да направим всичко възможно, така че да спрем изтичането на мозъци и паралелно с това да спрем изтичането на любовта от тази държава, защото когато един човек напусне своята родна държава, той не прави нищо по отношение на това да допринесе за промяната в тази държава. Напротив, би следвало да се борим посредством участието си в неправителствени организации, посредством опити да влезем в политиката, така че в крайна сметка наистина да възтържествува демокрацията. Okay, I think we have time for a couple more questions here, so we'll go to the gentleman here in the front and then to you, sir, in the back. Още два въпроса можем да поемем, така че господин отпред и отзад има още един въпрос. Димитър Господин Георгиев, БГ Новините. Първо да ви благодарим, че сте наблюдатели в България. Въпрос ме: какъв съвет давате на нашата комисия ЦИК и на съдебната система в България? Благодаря. Димитър Господинов from BG Новините. What is the advice that you would give to our Central Electoral Commission and to the judicial authorities here in Bulgaria? I think the most important advice, or probably it's not even advice, it's a wish. I wish it for your country. You have the situation now to have 8 parties, and you must stand together now. If you start to just speak about your own program and have populistic speeches or hate speeches, nothing will change. I think now you really should have the courage to stand together and realize that only all together can save the country. This is the most important.
Това, което аз мога да отправя като съвет, и даже не бих го и класифицирала като съвет и по-скоро едно пожелание към държавата България, това е следното. В момента в парламента присъстват 8 политически сили. Това, което е необходимо, е те да обединят своите усилия и да застанат заедно за едни общи идеи. Ако всеки се фокусира върху собствената си предизборна програма, ако всеки се фокусира върху популистки изказвания, слово на омразата, нищо няма да се промени. Отново повтарям, единствения път към подобряването на ситуацията е обединяване около еднакви приоритети. We, of course, in our final report, as I mentioned already, will, of course, be giving advice, and we are, at the moment, in an observing mood as opposed to helping come up with some recommendations. But what I would say, because I think it's a very important issue, and one perhaps which isn't practiced all the time here, is that the legislation which you do have is good, and that you should implement it. There's a lot of legislation around, but it's not always put into effect and practice. And particularly perhaps in relation to the judiciary, it would be very good if they, and along with the other authorities in this country, would put into effect and implement the legislation that you already have. There's no point in always running to the legislation and trying to have more legislation, new legislation. It's important, first of all, I think, to implement what you have before you start adding to it. Както вече споменах, ние се очаква да излезем с окончателен доклад, в който ще отправим всички наши съвети и препоръки. По-скоро в момента нагласата ни на работа е в оперативен порядък, т.е. повече наблюдение, отколкото изваждането на изводи и даването на препоръки. Все таки обаче едно нещо, което искам да посоча, важен проблем, който касае законодателството. Смятам, че в много области законодателството в България е добро. Това, което липсва, е доброто му прилагане на практика. Няма необходимост от това постоянно да се обръщаме към законодателната власт, настоявайки да бъдат приемани нови закони, да бъдат изменени стари. Това, което следва да бъде в фокуса на нашето внимание, е първо да приложим реално на практика приетото законодателство, и може би това е моят съвет към властимащите и към съдебната система, да гарантират, че това се случва в България. And yes, you sir will have our last question today. Цветомир Ценов, телевизия Алфа. За поредна година на поредни избори границата ни с Турция беше задръстена от автобуси, идващи от южната ни съседка. За съжаление, във вашия доклад такова нещо аз не чух да присъства. Смятате ли, че това оказа влияние върху вота и как бихте коментирали като наблюдатели фактът, че една етническа партия в една национална държава като България печели все по-големи резултати и е на път да измести една столетна партия от второто място? Цветомир Цанов from Alpha. How would you comment on the fact that it is for yet another year that we saw during these elections long lines of buses with people coming to vote in Bulgaria, coming from our southern neighbor Turkey? We didn't see any of that in your report. And what is your comment to the fact that an ethnic party, a party representing ethnic interests, is on its way to earn more voters compared to a party which is 100 years old and with long traditions here in Bulgaria? I think it's very important that Bulgarians living abroad also want to take part in your democratical process. This is important not only for Bulgaria. Also, we Swiss have many people living abroad, and we always wish that they are taking part in the process. Now, if people have come with the bus and everything has been correct, the voting has been correct, I think you can be proud if people want to take part in democracy. Let me tell you the following.
I think the quality of democracy also is shown by how you treat minorities, and exactly also by how you treat people who are living abroad and want to act in the process of democracy. I think we haven't, us as a team, not seen irregularities about this, and I'm sure once you have installed e-democracy, and unfortunately I must admit to you, and this probably encourages you, Switzerland has not e-democracy. Unfortunately we cannot vote with a computer, so please don't feel so behind to other countries, but as soon as this will be installed, I think you can have much more confidence, especially also with all these people who have a double passport and want to take part. But I think Mrs. Ambassador could add other ideas to that. Well, your law allows for people who are living abroad to come here to vote. So there's no reason why they shouldn't do so. And as we have just heard, it is very important that everyone who wants to vote should be able to do so. In relation to parties, it's very much for the people to decide who they want to have as their party to represent them. And I think in a growing democracy we've seen here today that there have been new parties created. And it's very important that this should go on so that the country has new ideas and new people to fulfill those ideas and ideals. So we would have no comment to make about that, and just look forward to seeing that these parties all manage together to form what the people in this country would like to see. Това, което каза госпожа Фиала, важно е да се разреши на всички българи, които живеят в чужбина и които биха желали да вземат участие в изборния процес, да го направят, защото това всъщност е възможно за тях да участват в граденето на демокрацията в България. И това не важи само за България, това важи и за нашата държава. Да кажем, винаги когато ние провеждаме избори, държим да дадем възможност на нашите граждани, живеещи в чужбина, да вземат участие в тези избори. И ако имало такъв процес, в рамките на който тук са дошли хора с автобуси, обаче те са отишли в урните и са подали коректно своя глас, тогава ние не виждаме никакъв проблем в това. Всъщност това са хора, които са взели участие в граденето на демокрацията в България. Нека да ви кажа още нещо. Качеството на демократичните процеси се доказва и от това как дадена държава се отнася към нейните малцинства и към нейните граждани, които живеят в чужбина. В тази насока ние, нашите екипи, не сме наблюдавали каквито да било нередности в рамките на този изборен процес. След като в някакъв момент в бъдещето обаче въведете електронната демокрация тук в България и възможността за електронно гласуване, смятам, че всички тези съмнения ще отпаднат сами по себе си, но не дайте да се чувствате прекалено назадничави от това, че в България все още няма възможност за електронно гласуване. Трябва да споделя с вас, че ние в Швейцария също не се ползваме от високите технологии при гласуването. Just the last sentence, ladies and gentlemen. Our son is living for 2.5 years in Hong Kong. I would be very frustrated if he would not take part anymore in voting. And the whole diaspora who is living far away, if they are still very linked to Bulgaria and want to vote, I think this is positive for you. It's important that all the parties fight that the diaspora somewhere in the world wants to take part in Bulgaria, and hopefully someday will come back to your country. Това, което искам да споделя лично с вас, е, че моят син
живее вече 2 години и половина много далече от нас в Хонг-Конг и за мен ще бъде изключително фрустриращ факта, ако в някакъв момент в бъдещето му бъде забранено да си идва и да гласува или изобщо по някакъв начин да упражнява своето право на глас. Важно е цялата диаспора на една държава да се включва активно в тези процеси и мисля, че всички политически партии трябва да се борят за това, така че да може тази диаспора да бъде убедена в един момент да се върне в родната си страна. Това, което посланник Гловър каза преди в своето изложение, беше следното. Законодателството в България позволява на хората, българите, които живеят в чужбина, да се връщат и да упражняват правото си на глас тук в България. И аз не виждам причина това да им бъде забранено. Много важно е на тези хора, които искат да гласуват, да им бъде предоставена такава възможност. По отношение на въпроса за политическите партии, който зададохте, разбира се, хората са тези, които решават коя е партията, която представлява най-точно техния интерес и съответно те гласуват доверие, подавайки своя глас в нейна полза. Това, което ние наблюдавахме тук при последния изборен процес е така една разрастваща се демокрация, с оглед на това, че в процеса се включиха доста по-голям брой политически партии, доста по-голям брой политически партии получиха представителство в парламента. Мисля, че сега имаме гарантирано по-широко представяне на интересите в обществото в този нов парламент, така че това е моят единствен коментар по този ваш въпрос. All right then, I'd like to thank both of our speakers here today for their answers, and also we'd like to thank our Chancellor for a great job. Thank you very much. On your way out today, you can find on the table outside both the press release and the preliminary statement that we have presented today in both English and Bulgarian. Otherwise, I hope you all have a wonderful afternoon. Thank you very much. Нека да благодарим сега на двете дами, които ангажираха нашето внимание. Да не забравим, че отвън пред залата може да намерите съобщението за пресата, както и отпечатаното предварително изявление, както на български, така и на английски.